Първото, което трябва да имаме предвид, е, че успехът е цялостно усещане. Аз по-скоро справям ли се или не. Тоест, първото нещо, което може да направите, за да помогнете на детето си да се чувства успешно, е да подкрепите неговите таланти. Нещата, в които той е добро. Много често се оказва, че тези неща не се изучават в училище по някакъв начин. Може да е някакво изкуство, спорт, може дори да бъде по-различен тип интелигентност. Има деца, които са много емоционално интелигентни, т.е. те се свързват по-добре с останалите, могат много добре да разбират чувствата им и да ги подкрепят, което е изключително ценно качество. Нещо много важно. Детето няма как да е успешно, ако не е здраво. Така че погрижете се за здравето му. Спи ли достатъчно? Движи ли се достатъчно? Прекарва ли достатъчно време сред природата? Среща ли се с приятели? Има ли си кръг приятелски, където да се чувства споделено? Храни ли се здравословно? Здравето е много важно за проявяването на всички качества на детето. Както и да възпитавате детето си, накрая то ще заприлича на вас, на родителите. Защото средата е от изключително значение за формиране на личността. Затова един от начините един човек да стане успешен е да се заобиколи, да влезе в група с други успешни хора. Така подсъзнателно започва да усвоява нещата, които успешните хора правят. И последен съвет, но не и по важност. Имайте търпение. Нещата ще се случат, но колкото повече време сте отлагали, толкова повече време ще ви трябва, за да видите резултатите. Понякога се случва изключително бързо, като с магия, но не винаги. Това е като все едно един човек, който е натрупал вече 150 кг. Цял живот ги е трупал тия 150 и 150 кг. Няма как да щракнете с пръсти и на следващия ден той да стане 50. Ще трябва да мине време. И ще трябва да има търпение. Понякога ще има назад, но след това, ако не се отказвате, ще продължите да вървите напред.